Здравейте, приятели, днес е Клан ТВ и сега доста интересна мисия всъщност предстои. Това е... Ако можем, нали, евентуално, предполагам, че можем, естествено, да покорим връх 400. Hill 400, това е от известните битки. И вече сме 100% с американците. Най-сетне. Обаче, бая голям бройката е. Не знам дали забелязвате, ама... Така, сега трябва да отидем... Съпротивата трябва да... Ох... Да унищожим в тая къща. В къщите. Аз както винаги ще заобиколя. Нах ти! Вау, той май го убих! Не. Така, сега продължаваме към другите две къщи. Охо! Е, това е, браво, браво. Картечно гнездо се установихме горе. Това винаги е било много опасно, между другото. На някои игри даже е много трудно да се мине тея нива. Сега ще прочистим с една граната. А, те добре, извинявам се тогава. Запалих им пешката. Не! Е, така е, добре вече. Сас... Оле-ле! Това е много добро оръжие. Така, готово! Така, улищата блокада. Нека да видим къде е. Лека по лека. Аха, ето. Рандал. Ние също сме имали още... Ух, мисии с... американците, май. Не мога да се сетя. Там в Египет... Ма май беше с... О, фак. Не виждам нищо от тая трева. Така. О, тук доста тежко ще бъде. Хардпойнт. Това са едни от тежките точки, тежките зони на германците. На изток. Това е вече моята граната.
А, тук вижда. Видяхте ли това? Това май е от. Дето диша, да. Това беше много яко. Реално. Хубаво, готово и тая къща е оправена. Оле! Не, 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 не. Аре, умри, бе! Уфу! Добре, тук наистина... Скарах късмет, сега ще вляза в мазето, дано да има някакъв тайен проход към къщите. Не. Само едно глупаво обикновено мазе с провизии. А, хубаво ли ти стана? Това е нещо като снайпер, ама... без оптиката. Така мисля, че трябва да се придвижваме. Тук не е много удачно място, защото ме виждат. Мисля, че успях. Готово. Добре, няма никой. А, аз съм клекнал. Вика, за кого се движа толкова бавно? Така, продължаваме. Mortar Crew, у нея се нарядите. Само с теб плъцваме. Окей. Но чакат ни още хора, тъй като гледам по радара. Тя да си много видя. А, така. Се мятам един. Правим бързо оръжие, май. Защо не презарежда? А, то не може да се презарежда, бе. О, ти какой си? Кой си ти, бе? А. Къщата е чиста. Продължаваме. Все по-навътре навлизаме. Не е малък града. Уху, видях ги, видях ги. MG40-то. Еми, да, ама... Да, това е... Какво кажа? Кой? Какво? О, тази къща, добре? Трябва много бързо за оръжие, обаче, бич. Аре! Айде, давай. Аре, мой, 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 не! Не, не така е.
Бягай, бягай, бягай от такъв човек! А, не, не. Това беше много гадно. Нямаше мишена. Учена. А, добре. Така, продължаваме с... така. Ние хубаво не изчистихме тази... Разчистихме тази къща, обаче сега остана... Добре ли? Остана сега, мортър ти има все пак да го унищожим. Така, една димка. Гледам да ги използвам повече, защото все пак и вие да видите. Да видите и вие малко от красотата на игра, така да се каже. Бе, в крайна сметка, за какво са ги сложили? То, ако не ги използвате, какъв е смисъл? Да, тук май ще е хубаво да използвам другото оръжие. А, готово. Panzer Warfare. Къде бе? А! Къде, а? 5, 3, 2, 1. Дай! И трябва да преземем църквата, това е. Само се покажи и си мъртв. Е, стига е. Последния патрон. А, не, май, аз го убих. Къде сте? Мишки. А! Е, как ще мине това? А, ясно. А, вау, нещо съм се объркал. Не съм умирал тая мисия, вау. Да, победата музика! Добре. Надявам се да ви харесва мисията. Много ми хареса тя с прочистването на къщите, това ми е едно от любимите неща. Окей, значи... Надявам се да ви харесва този епизод, на мен доста ми хареса всъщност мисията. И до следващия път. Чао, чао. Awesome! I came to pay. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees.